Математически карти 5 и 7 клас за учебната програма 2024-2025 година е изключително полезен ресурс за учениците, които искат да усъвършенстват своите математически умения. Този комплект съдържа 52 карти, които обхващат най-важните теми от учебния материал от 5 до 7 клас. Картите са лесни за носене и използване, което ги прави идеални за бързо преговаряне и учене в движение. Всяка карта е цветно иллюстрирана, което помага за по-доброто визуално възприятие на информацията. Защитният слой на картите ги прави по-издръжливи и е щадящ за очите. Картите обхващат всички основни теми от учебния план по алгебра и геометрия. Нумерирани се и следват логическа последователност, което леснява учениците в проследяването на материала. Учениците могат бързо да преговарят и затвърдяват наученото, като използват картите за самостоятелна работа или в група. Те биха били отличен инструмент за подготовка за контролни и изпити, като предоставят концентрирана информация по всяка тема. Математически карти, 5-7 клас е ценен помощник за всеки ученик, който иска да подобри своите математически знания и умения. Със своя удобен формат и добре структурирано съдържание, този комплект е идеален за ефективно учене и преговаряне.